Dobre. Как поздравьте. Заки, дай един стоп, че няма андроид, как се поздравят ти нещо? Аре, който ли вързва ни, аз 5 минути клип направих. За трибуя двора. Не, това, защото съм натурал и не мога да възстановявам. Правя една режанка, тежка 4 дена, не мърда. Не мога да се възстановя. Е, така е, да. Много е скрит екстегович. Море. Какво губиш, когато не е друг? Моето не е друг. Да, си си като демон. Той е като това, Юджи Руханма. Е, тебе. Юджи Руханма. Е, така. Гави из кромвача. Чай, че не мога фокусирам. Не пуска обаче. Не пуска. Ако го напънеш в такава позиция, пак ще държи. Е, Габи. Само внимайте, внимайте тази позиция опасна. Габи, няма да Габи, леко ще напъваш. Лекичко, не де. Остави го да напъне. Казвай му в така позиция да напъва по-леко, защото някой път не се усеща и ще изджаса. Пикачу срещу Мишо. Не мога да фокусирам нещо. Ай, сега се оправим. Добре. Я кишка. Както сте много яки. Аз си видах, между другите 10 лет, не е кой знае колко скъпчо, аз го ползвам един месец, примерно. Брата, аз се пръснах с това разбираш. Обаче се пръснах с това. След всяка една дърна. А ти малката, средната, ти къде най-голямата? Не така е. Аха, защото има и малка, такава. Да. Аз взех средната. За камерата. Флашпин си. Вече не знам. Чакай, казвам.
лекове навсякъде. Особено в пещерите. Или ми е то. Момчетата тренират много усилено за републиканското.